Основно училище Неофит Рилски е училище с 125 годишна история, богати традиции и висок принос в развитието на образователната система в град Дупница. Основно училище Неофит Рилски е създадено като първоначално училище през учебната 1896-97 година в квартал Бишика. Учебната дейност започва с курс от 2 слети отделения с главен учител Александър Сърбов. Школото се е помещавало в къщата на Христо Сушински, а по-късно в съседния дом на Иван Козарев. През 1904-1905 година в квартал Бишика е построена едноетажна училищна сграда по инициатива на общинските съветници, кмета Владимир Икономов и помощник кмета Никола Лазарков. Решението за строителството е изпълнено от видния дупничанин и строителен предприемач Начо Величков. През лятото на 1924 година е надстроен втори етаж на сградата. Принос за утвърждаването на основно училище Неофит Рилски има дупнишкият просветен деец Ангел Митов Хранов, който е директор на училището от 1924 до 1934 година. От 15 септември 1961 година до 30 ноември 1976 директор е Михаил Хаджи Михайлов, който е един от най-дълго заемащите поста директор в този период. От 1 септември 1977 година директор е господин Димитър Банов, който управлява учебното заведение до 16 март 1993 година. През същата тази година в длъжност като директор встъпва господин Стефан Чавеев, който управлява училището до 2004 година. От 1 април 2005 година до сега изпълняващ длъжността директор на основно училище Неофит Рилски е госпожа Бистра Стойкова. Към настоящият момент в основно училище Неофит Рилски се обучават 524 ученика от 1 до 7 клас, организирани в 24 паралелки, 11 по интернатни групи с обхванати 257 ученици, подготвителна група с 20 деца и логопедичен кабинет, обслужващ 45 ученици. Обучителният процес се осъществява на едносменен режим. Осигурена е спокойна, естетична и защитена учебна среда със съвременна и богата материална база. Осъществява се качествен учебно-възпитателен процес, чрез който се развиват личният потенциал и творческите способности на учениците. Заведението е обезпечено с всички необходими специалисти за личностната подкрепа на учащите. Разполага с 2 психолози, 2 ресурсни учители и логопед. Отчита се и сериозен успех в работата по превенция на агресията, като показател за това е драстичното намаление на подобни прояви в училището. Съществен напредък има и по отношение на ограничаване до минимум на безпричинните отсъствия и закъснения. Благодарение на усърдната работа на доказаните професионалисти се постигат високи резултати на общински, областни, национални и международни олимпиади, състезания и конкурси, които през годините издигат авторитета на училището като едно от най-добрите в областта. Училището разполага с 2 физкултурни салона, компютърни кабинети и обособени спортни площадки. Емблематична за учебното заведение е и залата по изкуства, носеща името на видния педагог, музикант, диригент и общественик Славчо Бижев. Всяка година през месец май основно училище Неофит Рилски град Дупница чества своят патронен празник. На 19 май 2022 година в Общински драматичен театър Невена Коканова тържествено бяха отбелязани и 125 години от основаването на учебното заведение.